От основното меню на сайта изберете слънчеви очила или диоптрични рамки. След като си харесате конкретен модел, кликнете върху бутона "Пробвай", разположен над него. Тук имате възможност да качите ваша снимка или да се снимате с веб камера. Можете да приближавате и да местите снимката. Преместете маркерите в средата на очите си и потвърдете с бутона под снимката. Вече сте готови да пробвате различни модели. Приятно пробване!